просто виждаме един променен град, един променен облик. Аз желая от все сърце вие да си го ползвате със здраве. Аз мисля, че това за вашето удоволствие. Удивен съм от видяното. Искам да поздравя строителя. Искам да поздравя вас за усилията. Разбрах, че работите в така, голям синхрон. Всичко е минало вече. И видно е, че постигаме и много добри резултати. Благодаря ви. Със здраве на този светъл празник. Да сте живи и здрави.